Здравейте, хора! Днес продължаваме поредицата си с оцеляването в сървъра. И да забравяме. Да, тук е при мен, тук е с мен е Роналдо. Двамата оцеляваме. Ето вижте, направихме къщата вече, основно не. И така, малко я повдигнахме. Да, Сега ще отида да съберем малко дръвченца. Ама първо, сега... правим плочки. Правя се две богати. И абонирайте се, разбира се, и коментирайте, оценявайте и давайте лайкове. И това ще го кажа накрая сега. накрая сега се... Уй! Кой? Човек иска... Спайдъра! Мръсен спайдър. Затова сме по-активни, защото някои хора казаха, че е тъп епизода. Кой бе? Янко, например. Да бе, тук той не може да играе Майнкрафт тук. Да, ама ние за такова малко време ние наистина не правим много яки епизоди, защото за много малко ти за Camtasia Studio, защо не я пробваш? Максимално. Не ми се правят експерименти. Аре, човек, за да... Луканка! Тошко, ама то клип не е да е малко по-малък, към 4 минути. За кой? Да е късно ми е, малко ми се спи на мен. На мен, ама не ме интересува. 4 часа е. Ех, 4 часа. Такова свърши. Така, искам да давате предложения, разбира се. Да давате идеи. Какво да правим. Да. Ние ще ги използваме, защото има по-добри от нас сигурно, дето не снимат. И то има. Да, бе. Сега тук ще правя Знаеш, тази къща от никой не съм я купирал. Да, знам. Това е някаква измислена. Аз е така, нещо като... Тук някакви състезателни колички. Въй, колко е тъмно, изчакай, че ще направя един настройки. Ти дигна това. Така. О, сега се вижда сякаш е ден. Виждате ли? Направете си брайтнеса на макс и е много мъжко. Така. И предлагам, като завършим тая къща... Не, сега набързо да я довършим и да спираме епизода. Да, наистина. Ама чай, аз сега тук правя някакъв мизерен реч. Да, на кое ниво сме? Не знам. Не. Мага. И този път сервера не ми лага. Браво. Да, Абе, маняк, събирай лаквуд. Събирай лаквуд. Иво, събирай лаквуд. Какво да събирам? Лаквуд. Дъбо. Мога аз сега правя тук бренч с надеждата да намеря. Мога ли да кажа, look, a skeleton. Не. Look, I'm dead. Look. Shit. Омега, не. Абе, къде си, бе? Умрях ли? Не. Пише хора. Паника. Хора, моля бе, повярвайте в мен. Трябва ми храна. Яш. Иво, имаш храна? В печката има малко. Не вземай обаче всичката. Половината? Да, 2 вземе.
Те май се чете. Да. Човек, моля те обаче, опитай се с Camtasia Studio. Аре, за утре, защото докато съм на занималния, опитай се да го направиш. Моля те, защото така не е интересно ти, докато на хората им стане интересно, е време да свършваме епизода. Абе, спокойно, бе. Аз нали казах, който знае как да снима с Fraps, да ми обясни Да, смисъл. тук няма Да, коментари в клипа. То няма коментари в клипа. Тъй, абе, че опитай с тази програма, дето я абе, такова. хора, който знае Fraps как се контролира там, да пише в коментарите и ще му правя съобщение. Дано някой човек да ни дружи до мене да ни каже. Дано. Абе, той ще каже, той сега не е някакъв тук тайнствен. Еми, Ама ако не давате идеи направо, пък аз ще умра. и все пак да ни дават. Значи обаче точно аре да опитаме да снимаме с това. Абе, ще се опитам спокойно. Така. Мен много ме изнегля, че отгоре на клиповете, като ги правя, ми изписва bandicam.com или Fraps, като снимам. Това е много гадно. Абе, Не е малък, лошо. събирай луд! Какво? Събирай за какво е? Не мога. Иво, стига де! Абе, аз съм в Иво, стига, няма. Night Fighters. Няма, аз вече почвам тавана, колко Night Fighters. Аре, Айде ви, човек! Тодоре пише ти тъпа. Аре, дамон точко, дамон да се сетхо. То май ще спират сървъра. Айде, приемай, бе, да свършим епизода. И човек, като спряха сървъра, аре, хора, това беше за този. Не. Не е бил за този епизод това. Чакайте набързо да събирам малко дръвченца, че на... Лед се човек. Аре, 4 минава, утре сме на даскал, аре. Офаре, аз ще продължа. Не бе, човек, стига, аре. Ма, аз искам само да свърша нещо, изчакай, бе. Добре, аре. Точко, аре. То човек, ние сме говорили от 9 минути, бе. То епизода след малко ще свърши сам, аре, спирай го. Не, има още 2 минути. Карай! Не ме интересува, човек, искам да събера много малко дърво ми остава. Добре, аре. И утре да се покачил. Ама не дей за това, да поне и ти да участваш. Абе, да. Сега 10 дърво мисля, че ще има. Днеска ще ги на... Аз казвам, ще кача този епизод. Я чакай. Еми, хора изключиха сървъра, чакайте само да Иво... Абе, виждате името. Иво! Аре, точко, аре, Чакай. да свърши. Еми да, то спрях сървъра, чакай. Аре, хора, това беше за този епизод. Да. Надявам се да сте харесали, коментирайте, казвайте за Фрапса, дайте ни идеи, дайте лайкче и продължавайте. Чакайте и се абонирайте. И чао! И чао!